Шумен ще има филиал на Медицинския университет. С 152 гласа за, 1 против и 1 въздържал се, парламентът одобри предложението за откриване на учебното заведение. Постигнатото днес решение е рядко срещан пример за това как шуменските политици, независимо от партийната си принадлежност, могат да бъдат обединени в действията си в името на добра инициатива. Така народният представител от ГЕРБ Любомир Христов коментира приетото решение. Откриването на медицинския колеж е от полза за града, още повече, че в Шумен е съществувало такова учебно заведение още от средата на миналия век. Какво мога да кажа? Чувствам се щастлив, че аз и моите колеги, народни представители, успяхме да реализираме тази цел. Депутатът е получил уверение от ръководството на университета, че ще бъде направено възможното учебното заведение да приеме студенти още тази академична година. Предвижда се в новото звено да бъдат обучавани 80 студенти в две специалности – медицинска сестра и акушерка. Много се радвам, че по програмите на колежа годишно по 40 медицински сестри и 40 акушерки ще се обучават и ще получават своето развитие и ще подпомогнат много решително лечебните заведения и здравната система на Шумен. Аз се радвам, че Шумен отново има своя медицински колеж. В филиала ще работи 10 члена на академичен състав. Директор ще бъде професор Соня Тончева, която до 2005 година е ръководила учебното заведение. То ще се помещава в базата на бившата белодробна болница, която разполага с по две лекционни и семинарни зали, практически кабинети, компютърна и спортна зали и библиотека. Практическото обучение на студентите ще се осъществява основно в многопрофилната болница и онкологичния център. 56% е изпълнението на местните приходи в община Шумен през първото 6 месече на годината. Това съобщи на редовния общински брифинг заместник-кметът по бюджет и финанси Александър Генчев. В хазната от местни дейности са постъпили 13 406 000 лева или с 10% повече от същия период на миналата година. От данъци са събрани 5 157 000 лева. Като общия размер на изпълнението на данъците е 65%, един добър, скромно бих се изразил, добър процент на изпълнение. В това число можете да посочите във вашите коментари данъка недвижими имоти 66%, учудващо и за мен също през последните години. Данъка върху превозните средства 64%. В същите размери обаче долу-горе са се движили през миналата година. И на трето место исках да ви подчертая приходите от данък придобиване. Вие знаете от какво е то, от покупка и продажба на движими и недвижими вещи. Към полугодието се изпълнява 67%, каквото не се е случвало през последните 3-4 години. Приходите от продажбата на общински сгради е 195 000 лева за полугодието при заложени 750 000. Изпълнението е 26% и отново с 10% повече спрямо същия период на миналата година. По думите на заместник-кмета това говори за увеличаване на стопанската активност на фирми и граждани. Доброто изпълнение на бюджета за полугодието на 2015 година говори за промяна в положителна посока на стопанската и икономическа активност в община Шумен и първи белези на излизане от финансовата и икономическа криза. Изпълнението на приходите с държавен характер е 55% или 15,815 милиона лева. Общинският дълг от облигационния заем се изплаща ритмично на две вноски, като първата от 750 000 лева е направена през февруари, предстои плащане през август. До края на годината общината ще върне 8 302 000 лева мостово финансиране за реализацията на втори етап от проекта за модернизация на водния цикъл на Шумен на фонд ФЛАГ. За незабавно гласуване на конституционните промени, касаещи съдебната реформа, се застъпи народният представител от Патриотичния фронт Християн Митев. Поправките в основния закон предвиждат разделянето на Висшия съдебен съвет на две камари – на прокурорите и следователите и на съдиите.
По думите на депутата, основният аргумент на противниците на реформата е, че с промените ще се създаде превес на парламентарната квота. Дори да приемем, че в прокурорската колегия ще бъдат 6 на 6 гласовете парламентарна квота, магистратска квота, никоя от двете квоти в тази колегия няма да може да вземе решение без другата, така че тези обвинения са неоснователни и не могат да бъдат единствено мотив за да ни бъде подкрепена тази реформа. Юристът от Патриотичния фронт застана и за друга предвиждана промяна, а именно вотът от таен да стане явен. Според него това е гаранция за прозрачност при гласуванията и даде за пример кадровите назначения, правени от Народното събрание, при които се знае кой как е гласувал. Християн Митев каза още, че гласуването на реформите не трябва да се отлага за след местните избори. Достатъчно време имаше да бъдат огледани, да бъдат преценени и да бъдат на практика да бъде дадена съответната оценка от всяка политическа сила на предлаганите изменения на Конституцията, така че не е необходимо в никакъв случай да се бавим. Всяко едно забавяне се отразява недобре и според мен запазва статуквото, което никой български граждан не иска да продължи. Ако промените бъдат гласувани, голяма част от текстовете трябва да бъдат изчистени и прецизирани между първо и второ четене, каза още Християн Митев. Той добави, че трябва да се помисли дали мандатът на Висшия съдебен съвет да е 3 или 4 годишен. След парламентарната ваканция предстои и гледане на закона за съдебната власт, касаещ работата на магистратите. Конституционната реформа е само едно начало, като тепърва предстои още много работа, завърши народния представител от Патриотичния фронт. Животновъдите трябва да спазват всички условия за безопасност, за да не се допуска разпространение на антракс. Това разпореди областната агенция по безопасност на храните в Шумен. След като във Варненско беше установено огнище на болестта, местните стопани трябва да са много внимателни, тъй като регионът е граничен и епидемичен. Когато забележат каквото и да е неразположение на животните, те са длъжни да се обадят на регистрирания или частно практикуващия ветеринарен лекар, който от своя страна трябва да посети животното, да установи за какво се касае, да се насочи към съответното заболяване и да уведоми компетентните власти. В областта има 8 стационарни огнища. В още 26 населени места през последните 30 години е установен случай на антракс. Ние работим по държавната профилактична програма, където това заболяване е фиксирано и извършваме вакцинации. Такава вакцинация е извършена миналата година, октомври-ноември, което означава, че тези животни в тези 36 огнища имат изграден имунитет. С повишено внимание трябва да са животновъдите в населените места, в които до момента няма установено огнище на антракс. Последният случай на болестта в Шуменска област беше миналата година в село Загориче. Заболяването се причинява от бацил, който образува едни спорички, за да може да се съхрани този бацил и той се в почвата издържа до... е доста устойчив до 15 години, някой казва дори при добри условия, ако има и обикновено хумусна почва, издържа някой път и до 30-50 години. Заразата на човек става обикновено най-вече от животно. Това е при консумация на месо или при дране, или при пипане на вещи или неща, които са свързани с където е имало болно животно, допер до определени ясла, примерно, или атрибути, които се работи в обора. Стопаните могат да разпознаят заболяването по кръвта на животното. Тя е тъмно-червена и не се съсирва. Това е първият характерен признак, каза още доктор Илиев. Технически проблем в КАТ стана повод за напрежение и предизвика недоволството на десетки хора, които чакаха за регистрация на нови автомобили вчера. За целия ден са регистрирани по-малко от 20 автомобили, коментираха пред журналисти изнервени граждани. Очакваме да минем преглед с една кола, която не е регистрирана. Купуваме от автокъща, докарват ме тук и оставам без номера в района на КАТ. Оказва се, че в 4 часа след обяд, аз съм все още, вижте къде, без възможност да изкарам автомобила от тук, защото той няма номера, регистрационни, което естествено води до санкции, ако е изкаран извън района на КАТ. Час преди края на работния ден, пред пункта за прегледи, все още имаше опашка от близо 20 автомобила. Хората обясниха, че са решили да останат пред сградата на сектор Пътна полиция в знак на протест и след края на работния ден. По думите им, регистрацията на автомобили в Шуменския КАТ става изключително бавно, а поведението на някои от служителите е далеч от професионалното. Ходим при господин Цанков,
каза, че ще вземе някои решения и чакаме решение да ни даде, обаче няма още. Това е. Нека да се гледат работа както трябва. Аз живея на 300 км от Шумен, дойдох да регистрирам тук автомобила и се оказва, че днеска няма как да стане и никой не може да поеме отговорност за това. Аз трябва да се прибера, губя абсолютно всичко. И време, и разходи, абсолютно всичко. Колко днес, в колко бях? Тръгнах от моя град, в 8 бях тук, минал съм 7 метра. От областната дирекция на МВР в Шумен уточниха, че от 20 до 24 юли са възможни затруднения при работата по регистрация на пътните превозни средства. Причината е въвеждане на нова автоматизирана система, която се внедрява в сектора. След въвеждането на системата, планиране, разпределение и контрол на регистрационни табели и ценни образци, административното обслужване на потребителите ще се облекчи, се казва в съобщение от полицията до медиите. Кметът на Шумен Красимир Костов посрещна днес ръководителите на гостуващите от Бразилия и Мартиника фолклорни групи. Чужденците са в града, за да представят автентични танци от родните си страни. В началото на срещата градоначалникът представи накратко Шумен и България, като отбеляза, че градът е известен културен център с множество фолклорни състави. Костов изрази задоволството си от това, че шуменци имат възможност да се докоснат до културата и традициите на две толкова далечни страни. Шуменци и Шумен винаги са проявявали интерес към фолклора, към културата на другите народи. И се радвам, че участват и в националния фолклорен фестивал и присъствате тук в Шумен да дадете емоцията на Бразилия. От своя страна гостите споделиха впечатленията си от Шумен и България. Те казаха, че всички тук са ги посрещнали топло и гостоприемно. We are very happy to be here. Много се радваме да сме тук. България is a country with so much story and България е една страна с много голяма история. And our first impression is the nature is beautiful. Първите ни впечатления бяха, че природата е много красива тук. With so much history and culture. Има много история, култура. We are very impressed. Много сме впечатлени. At Шумен to see another city. Радваме се, че ни приветствахте в Шумен и че имаме възможността да се представим пред вас. And we hope that the people who live in Шумен will like what we were presented tonight. И се надяваме хората да оценят това, което ще им покажем и дано им хареса. Представителите на съставите от Бразилия и Мартиника споделиха, че харесват българските танци, тъй като са много различни от всичко, което са видели до момента. В края на срещата Красимир Костов и гостите от чужбина се размениха сувенири за спомен. 83 заети щъркелови гнезда има в Шуменска област. Данните са на доброволци от Българското дружество за защита на птиците, които извършиха преброяването. То беше направено в рамките на един месец и е част от 7-то международно преброяване на белия щъркел. Тази година имаме с 5 малки повече от преди 10 години предното преброяване, като са 83 заетите гнезда. Те са с 8 повече от преди 10 години и с 12 гнезда, които са незаети, повече от миналото преброяване, преди 10 години. Обезопасени ли са сега гнездата в района? Това беше изискване на 6-то преброяване на белия щъркел. Всички гнезда, които се намират на електрически стълбове, да бъдат повдигнати, за да не дават на късо, да не се запалват, да има прекъсване на тока. И част от гнездата наистина са обезопасени. Разбира се, има двойки, които правят всяка година ново гнездо, така че имаме, ние още не сме изчислили, имаме процент, може би около 20-30 до 50% от гнездата, които не са обезопасени, все още са направо върху жиците. Белият щъркел е една от най-популярните и обичани от хората птици. През 20 век числеността му рязко намалява. Затова от 1930 година на всеки 10 години се провежда голямо международно преброяване. Заплахи за щъркелите са изсичането на горите, което води до нарушаване на водния режим. Изчезват реки, езера, блата, жизнено важни за прехраната на птиците места. Често щъркелите стават жертва и на токови удари. Липсата на високи стари дървета ги принуждават да строят гнездата си по стълбове от електроразпределителната мрежа.
Възрастна шуменка се връзва два пъти на телефонна измама за един ден. Това информира пресцентърът на полицията в града. 73-годишна жена повярвала на две от най-разпространените схеми за измама. Вчера малко след 9 часа сутринта домашния телефон на бабата звъннал. Неизвестен мъж се представил за неин племенник и обяснил, че е на път да сключи изгодна сделка с климатици. Тъй като не му достигали пари, помолил жената да му услужи с 10 000 лева. Жената казала, че няма откъде да му даде тази пълна сума пари, но ще му помогне с това, с което може. Съответно е успяла да помогне в кавички с 5000 лева, които е предала на човек, който се е представил за представител на управителя на голям магазин от верига. Макар и взели крупната сума, измамниците не спрели до там. Те успели да приложат и втори много разпространен сценарий, чрез който и отмъкнали още 76 лева. Връща се от дома на домашния телефон, отново извън племенникът и в кавички, който и казва, че заради това, че е прахосвал много пари за климатици и съответно ли покрай тая сделка не са му останали пари да се зареди мобилния телефон и я моли да закупи ваучери, номерата на които да продиктува. Жената се усъмнила, че нещо не е наред едва когато гласът в слушалката е заръчал да хвърли ваучерите. Тя разбрала, че е измамена след като се обадила на племенника си. По случая е образувано досъдебно производство, уточняват от полицията. Община Шумен издаде две нови разрешителни за прокопаване по проекта за водния цикъл на Шумен. Строителни дейности ще има по локалното платно на булевард Симеон Велики от отклонението за топливо до Нико ОД. Работата ще започне на 26 юли и ще продължи до 31 август. В района на строителния обект ще бъде спряно движението на автомобили. Второто разрешително за прокопаване е по северното платно на булевард Симеон Велики от входа на картинг пистата до улица Деде Агач. Затварянето на уличното платно за движение ще бъде поетапно. Строителните дейности ще стартират на 26 юли и ще продължат до 31 август. От община Шумен и КАТ призовава шофьорите и пешеходците да се движат с повишено внимание, да спазват указателните знаци, да не ги преместват или унищожават.